Здравейте на всички, аз съм GameOn и днес ще снимам на една много готина игричка, която се казва Need for Speed No Limit. Може да се дръпнете безплатно от Google Play. Се настана удобно стола. Интересна игричката. Сега ще ви покажа. Няма да обяснявам как се играе, какво ще е. Промених само от настройките да не управлявам, нали, както натискам по екрана да завивам и с телефона наляво надясно завивам наляво надясно. Тъй. Ще покажа тунинговах си една малка количка, почнах я преди 1 час, поиграх малко, хареса ми и викам да снимам. Да снимам, що не ми пречи. Това е сега, съм стигнал сега, това съм го разширил всичко тук, нали? Може да вземем сега тук тилонинг, тук ни такова може да се взимам. Мога да взема златния, но то е след 9 часа или там колко. Много време. Това е на 20 минути. Няма 10 минути или колко, не съм, сега ще видим. Охо, двигател че виждам тук. Двигател че ли бе, баце? Добре. Имам 3 коли. Нисан. Сабаро. Нисан. Тойота, извинявайте много. И един Голф. Имам. И събирам. Ето тук имам едни много готини коли, които събирам. Поршето, къде ме е Поршето? Не го виждам нещо. Събирах едно Порше 911, ма нещо го няма. Его, Порше 911. Събирам за Мерседеската, ма те както виждате са 25, трябва да събера такива. Тук 25. Поршето е 8 между другото. Има една друга Subaru. Много интересно. Ще видим дали е по-мощна. Моята определено е най-мощната Subaru. Двигател че ли виждам тук апгрейднато бе? Двигател че ли виждам апгрейднато бе? Добре. Погледнете колко ми засилва двигателя, дами и господа. Top Speed. Ето това е. Sell out part and install. Ще задържа стария двигател. И слагам новия, защото тъй мога да го замена на някаква друга кола, да го сложа по-силния двигател. Но и това е много мощно. Мога, да. Например, на Голфчето май ще мога да му сложа ново двигателче. Много двигателче на Голфа ли виждаме, бе? Ще му сложа по-силния двигател, как? За какво ме е този стария? Не знам, ама ети. Папариус. Аз Голфа не го карам, така че... Може би трябваше да сложим на Тойотата. Не знам, обаче моята Subaru е... Да знаете, че е за... чайте и то долу има под нея. Много съм прост, трябваше да го видя. Не знам, аз си забравям много често името и викам моята количка. Моята кола е много по-добра от твоята кола. Аз що са карам тук? Аз тук не карах. Аз тук няма да мога да карам, я да видя. Да, няма да мога, трябва да събера ни гуми. Нови гуми има, нямам гуми сега в момента. Ще играем на Free Race, бе, бац. Ей, тук е Underground. Това за време ли е? Много мраза да карам за време, тъй, просто не знам, мраза. Обичам състезания, туйти, онуйти. Жалко, че не мога да гледаме от страната на колата. Майде, трябва да погледам снимките, откъде става тази работа, настройки там да видя. Откъде става работата. И дали става изобщо. Дали става, трябва да влезем в Google Play да видя. Там ги има. Играта е много епична. Виждам един проблем малък.
Айде бе, друг път не зарежда толкова много, сега нещо. Ето е моята Subaru HD. Subaru, просто да казвайте на никой. Не съм много добър. О, трябва да победа това, колка. Пускам нитрото, за да фана по-бързо максимум скоростта. Какво става, нещо превключвам тук доста тежко. ...237 ми е макса, запомнете. Тук не е като на асфалт 8 да мога да правиш дрифтове, май. Не смисъл е тук, ти мога да правиш дрифтове. Леки. Ей, мани са бе, таксиджия! Фу стана бе, да теба в таксиджията смота надолна. Гледай, гледай къде ме е финал. Гледай, падаме цялата пренца заради тази таксиджия. Смота надолна. Таксиджията! Предцата ме е оправена. Добре, викам, че ми иска пари. Това е якото, че не ми иска пари. И бе такив. Тук дай малко нитро и тъй просто за кеф. Айде бе, дай малко нитро да го дигне малко по-бързо скоростта. Бавничка е, смисъл бавничка набира, но тя ме е най-бързо от най-бавните, ако те ме разберете. О, near miss. Какво значи това near miss? Дадохме някакви пари. Да, не се нуждават нито. Сега ако пак има мета, ще му еба майката 100 пъти. Ето го таксиджията, го виждам, този път го подминавам по-бързо. Айко, вижте как финиширах. Във въздуха, дами и господа. Дайте палец нагоре за тази игра. Палец нагоре и едно субскрайбчете и да ме гледате още. Малко пари дава обаче. Много малко пари дай, това ме изнервя много. Обаче накрая калекваш някакъв прайс, дето е много готин. Какво е това сега? Ford Fiesta. Какво ме това Ford? Сега не ми трябва. Съм чукам колата. Не ми трябва. Не мерси. Ford не ми трябва. Ще видя, може да е по-силно тази кола. Мога да взема двигател, това малко да туря там на Форда. Ей, това знаете ли, че мога да стане? Да взема двигателя на едната кола, да го туря на другата. Не знам, да стане по-бързо. Остава тук е бариери. Какви сте бариери? Да не ме гони някаква... Това е какво е? Това сега е Порше ли? Какво е? Нещо пише Порше 911 печеля накрая май. Сега ще видим. Вече 15 минути снимам, нали тъй? 8. Тук май полицайите ще ми гонят, дами и господа. Тук ще става нещо опасно. Дайте да спи и дъпна, за да може да не ми лагва и да виждаме по-добре. По-добре няма да виждате, но... Теглете, играйте. Няма никакъв лак играта. Зависи ли сега? Моят телефон, аз като сния малко може да забива на вас. Да ви забива, ете да забива лекичко. Но пък на мен не ме забива. Изобщо. Като не снием не забива. И като снием също не забива. Нищо, че после на клиповете изглежда, че лагва малко. Пройдете всъщност, пройдете. Тъй. Ето тук от контрол сега се смених между другото ето и типа и тъй нататък. Майко! Ма какво става тук, бе? Какви са тия тунинг коли? Аз съм с тунингова, видите ли ме ауспока? Много е тунингова. Купих си и такова. Спойлерче. Видите ли спойлера е много епичен, нали? Аре бе, колко ще чакам? Колко ги броите секунди? Не става. Right to the finish! Много бавно набира тази кола, не знам що. Нещо са ми дали слоу ефекти. Мършеви нечестници. Поне ги задминавам. Как ме кюсна това. Цунка ме ги взе.
Ма какво става тук, бе? Защо закачих всичко, баш аз? Аха. Майко, барикада HD. HD искам още. Ей, какво става тук, бе? Полицай? Тук фанах дългия път, май. Ау, таксиджията, смятам. Пак същия таксиджия. Наглед ме, наглед, сетихте ли се? Той чак назад и не иска да ме вземе. О, тук ще спечеля бая пари. Ау, тия полицай. Бивари баш накрая да не кюсна някой. О, добре. Тук това нещо ми говори, ма аз нещо не го разбирам. И да разбирам, да не всичко. Познайте кой дига дебел 10. О, да. Майко, стъклото разбито. Молеца за ни. Канон, нали, бе? Не ми трябва, се вече имам от него. Тура на някоя друга, кой да го тура, бе? Се разтегни, ме. Чакайте сега да видим на кой може да го сложим. О, мога да го сложа и на Субарото или бе, баце? Охо. Много добре. Ребелден. Стабилно. Само това мога да кажа. Ей, това най-го мраза е той. Мога да играя с Volkswagen. Ма не искам да играя с Volkswagen, ще играя с бързето. Да, това точно съм, винаги съм тъй. Съм се кръстил. Асфалта Росен. Дай малко газ. Много бавно потеглям. Иначе ще го направили за бързи колеите и тръгваш. Пак ли е тия полицаи? Толкова не ми се сгодих тия полицаи, че направо не знам. Бегем, марша! Ето марша, как ми пречи да мина. Опа! Блъсна ли са? Полицай! Що тук е нещо? О! Ако тайк-аутвам, полицията ми дава пари. Дай пари, и боли, и пари, и димейчи, ще спукам гума. Колата ми не е много издържлива. Ще пришли ли по-бързо от него, да? Майко, това е много бързо обиколка, за 10 секунди.
Ще получа бая пари обаче. Дами и господа, ето това е за скриншот. 5200! 5200! Не казвайте на никой 5200! Не, кажете на всички да ме гледат всичко точно. Искаме и тия по средата, дед бях. Мани, тия пари не ми трябват, пари за косъм. За косъм, фактически пари не ми трябват, нали? Айде, сега готово ли сте за някое състезание? Тъй съм решил да го мина цялото. Състезание. Почваме ли ги въпитам? Рейс. Окей. Между другото, пак тук се иска едно такова бензинче, дето. И са хаби, нали? 10 бензинчета, обаче къде гате левелче ви е пълни догоре. Това е мега якото обаче. И вие като направите 10 за нея, обаче колко се по-горе лево, толкова по-бавно качвате лево. И зато и не бързайте да играете играта, за да не ви омръзне като мене. Аз още първия ден и веднага 10-то ниво, сега ще ми омръзне на бързо играта. Ма ще гледам да направя едно-две клипчетата и да ви покажа. Всичко точно да бъде. И чак тогава вече може да разпускам с Dream League Soccer. Защо никой не гледа Dream League Soccer, бе? Обещал съм, че ще превърта някой ден. Може да след месец, може да след 2. Но ще бъде превъртяна играта. Dream League Soccer. И ако не съм я превъртял както трябва, ми кажете как се превърта Dream League Soccer, защото аз няма да знам. За да знам, за да я превърта още един път, разбирате ли? 4 пъти съм я превъртал. Ай, сега да не говорим за нея, да говорим за Need for Speed. Да, малко газ на колата, малко да ви пусна да чувате как дам газ. Перфект. Мърша! Какво беше тази спирачка, дето е наби тук, бе? Първи ли съм, че не виждам? Къде пише? Да. Ще караме и тъй просто, няма къде да бързам. Асикъра. Пак ще спечеля 1000. Близо бях, бе. Hat a few troublemaker. That was good race. You keep doing your nothing. Nothing. Okay, said Papa Conan. Okay, baby. Гаскет. Много добре. Асикъра. Чакайте сега, още 2 състезания правя и приключвам за днес. Къде? След това ще направя, че те има по-нататък. Тук мога вече само с обарато ли, бе? Стабилно, бе. Стабилно, момчета. Какво да апгрейдвам? Турбо или ето? Турбо. Чекайте да видя, това може да иска още само едно и да го апгрейдна цяло. Не. Добре. Добре, ма трябва още малко по-бързо да набира. Много бавно набира тая количка. Какво значи сега топ спид толкова? Не знам. Имам дискови спирачки. Дайте малко тук рясна тази кола. Дайте рясна. Тези коли много са бавни нещо. Не е лесно да ги минавам.
Сигурно следващия апгрейд дано да го направят, да мога да гледаме от колата, самата кола, как шофирам. Ще бъде много яко, как се чупи джама и нали го гледаш. Като на GT Racing 2. На GT Racing 2 няма стием вече, защото има на Need for Speed. По-добре Need for Speed да снимам. Тя е по-яка. По-епична е, дами и господа. Ого, някакво ново мапче ли бе? Много трябва да победа часовник. Нещо става тук. Чуете ли гумите как се стреят? Не, това музиката била. Опа, таксиджия! Най-добре финиш просто, най-добре финиш. Готови ли сте за великото състезание? Чакайте само дискови скелет на млада. Нови дискови спирачки ли, маняк? Много добре. Много добре. Просто е такива дискови ми трябва. Да мога да повече бързо да набирам, разбираш. Да фърча ми трябва червени дискови, защото те спират най-добре. Чакайте само да ги дигна. Винаги дигайте, винаги, защото те са фриеде. И сега като го дигна... Сега ще ви... това е за енджина ли е? Що е, нали мак диско? Ако стана си? Опа. Това не е спирачка, бе, маняци. Това е... за двигателя. Това е 146 коня ли е? Какво е? 146 много малко за състезателна кола. Кото такова, сега кото. Готови ли са за великото състезание? Той е... Какъв то ми... тука... не викам, че ще караме с някаква мощна колица. Ама не. Знам! 312 коня е моята. Ето, пише пъра. Как е... Кон, хорс. Не с това. То коня как е на английски, не знам. Неговото 300, моето 312, което е по-добре. БМВ! Купето го минавам, бе. Купето го минавам на GTA, като съм играл с купе, обаче е много мощно, такова на дрифти. Много искам да заснеме на GTA San Andreas, обаче се получават някакви бъгове. Напоследък с снимането и с играта. Гледах един как снима на GTA там в шоуто, с програмката, която снима моя сестринка също, на живо. Гледам, че може забил и те си играе с той, ама те другите не виждат, че играе. Черни екран да менка. Не черни екран, ами... Забил му там на едно положение на играта и затова не ясно, че ще снима. Гледайте! Позиция, дами и господа! Маняк! Елате изям, бе! Барикадираме ли тука, бе? Тука може да го хвана с дрифт. Ма помните ли го тука този текст Jet Deck изгледа?
Майко, какъв дрифт ударих. О, не, даже не го виждам на мапа. Победихме го, бе. О, взем пари, взем. So what you want? Big deal. You still don't belong to her. That gets it right. Да. Така. Взем си подаръка. БМВ купе ли, бе? Не ми трябва купе, бе. Ма ще е тази купе. Вижте колко е бавно. Макар че ако дигна много и ще стане много епично. И ще стане много яко. Нали ме разбирате? Особено ако двигател. Какво стана? Черактър. Porsche 911 ли, бе? Това нещо е още по-различно, защото има да събирам 15 такива епика. И продължаваме към следващото, но мисля да го направя към следващия епизод, защото вижте, той може. Това е. Resize your reputation. Да, пък и сега нямам много време, пък искам да направя къде е сега цяло, нали? Защото аз началото почнах май. Не помня къде почна. Но някой ме е звънял. Няма да таковам да снимам много, защото не е интересно просто колко са половин час да ме гледате как бъбра, нали, играе някаква игра. Да гледате играйте, само това ще ви кажа, ако съм ви харесал как играя, как карам или че съм ви показал тази готина игричка. Палец нагоре и моля да се абонирате, за да мога да ми, ако искате да ме гледате още и така нататък. Чао!